Днес говорих с приятелка. Каза ми нещо, което всички сме си мислили поне веднъж. Искам да направя промяна, но просто нямам мотивация. А и знам, че ако започна, ще се откажа след седмица. Усмихнах се, защото да, толкова познато. Но истината е, че не ни липсва мотивация. Мотивацията винаги идва, особено в началото. После си отива и това е нормално. Проблемът не е, че не сме мотивирани. Проблемът е, че очакваме мотивацията да ни държи за винаги. А тя като гост. Идва, разпалва нещо в теб и после си тръгва. Това, което остава след нея, е постоянството. Истината е, че промяната не се случва, когато сме вдъхновени, а когато правим малки неща, дори в дните, когато не ни се иска. Там се ражда навика, там се изгражда увереността. Не е нужно да си в идеална форма или да имаш перфектен план. Достатъчно е да започнеш малко, реалистично, без крайности и да продължиш. Всеки ден, когато направиш нещо малко, добавяш тухла към новата версия на себе си. И постепенно, без драма и без натиск, започваш да се променяш. Постоянството е по-силно от мотивацията. То не чака настроение, то просто присъства. И в един момент разбираш, че вече не се питаш как да започна, а просто го правиш.